Така, както казах миналия път, ще ви покажа моята шортлист, който съм оставил. Значи това са някои от тези играчи като Конго, Погба, Баркли, Искуса от миналия трансферен период, но не съм ги отписал изобщо тези играчи, чисто просто добавих нови. Добавих Матео Ковачич, който аз наистина искам така да закупя, защото той е наистина един много класен и много талантлив млад играч. Също се отнася и за Джулиан Драхслер. Джулиан Драхслер, както искате така му викайте, аз му викам Юлиан Драхслер. Да, стигаме до... Така, аз не мисля, че ми трябва нападател, но, тъй като Сити евентуално са заинтересувани всъщност доста така сериозно от Бони, както и от Лаказет, ще направя енкуайри и за двамата. Ако обаче трябва да избирам, аз лично бих купил Лаказет, защото е по-млад, с повече перспектива и наистина един много по-перспективен и като цяло играч, който ще ми помогне много за бъдещето. А в момента имам играчи, които ще се справят перфектно с Висшата лига в момента, а трябва и полеко да мислим за бъдещето. Същото ще направи Стериас Конгол, защото може би няма да бъде зле да закупя още един защитник. Играчите, които най-вероятно ще ме напуснат, става въпрос за Мартин Демикелис, който ще бъде трансфер лиснат. Боята също ще бъде трансфер лиснат. Къде е моят човек? Най-вероятно, опа, извинете ме. Ето го, и Скот Синклер също ще бъде трансфер лиснат. Чисто и просто не мисля, че са ми нужни тези играчи. Тези младите играчи ще бъдат поставени за найем. Ако някой ги вземе, перфектно. Ако някой не ги вземе, пак ще им дам някакви минутки за купата. Ето го и стават ни. Харт за Балета, Мангала, Компани, Клиши, Яторе, Фернандиньо, Насри, Агуеро, Силва, Джеко на резервната скамейка е завърнатият се от найем Алберт Руснак. Може да получи шанс за изява. Също той най-вероятно ще получи шанс, защото искам да изпробвам почти всеки един играч в тази кариера. Един потенциален играч, който аз мисля да закупя, е на терена за Евертън Хауърд, Колман, Дъстин, Дистин, Ягелка, Бейнс, Макарти, Бари, Мираваш, Ацо, Баркли и Лукако. Става въпрос за Рос Баркли, който има интерес към него. О, сега паса Агуеро! Какво ще направи Агуеро? Какъв пропуск? Добре, край на първото време, но така малко безинтересно се оказа. Всъщност не беше кой знае колко безинтересно, обаче няма голове, е малко скучно. О, леле! О, боже, господи, бах ти гола на майна! Бах ти гола! Това не се фаща, бате. Край на матча загубих, защото не вкарах. Оттам идва поговорката слаб си. Чисто и просто ме разбиха. Нямаше какво да направя. Тотално си ме разбиха Евертън, нямам удар във вратата, не мога да искам нищо от това мача. Ще направя сега оферта за Матео Ковачич на стойност 10 милиона плюс Фернандо. Нека да видим дали ще приемат Интер. Иан Лолър отива под найем в Портсмут, което е добре, защото нека се развива. Лион иска 30 милиона за Лаказет, за съжаление аз не мога да дам толкова, мога да дам нещо от порядъка на 15 милиона, плюс, нека, Стебаньовите, че със сигурност няма да напусне, нека да пробваме, плюс Мартин Демикелис, нека да видим дали ще приемат. Ще направя оферта и за Рос Баркли. Надявам се, че ще приемат оферта от 13 милиона плюс Скот Синклер. Ето как излят Манчестър Сити. Кабаеро, Саняна, Стасич, Боята, Коларов, Милнар, Еванс, Рузнак, Навас, Баркър и Йоветич на върха на атаката за Шеффилд Уенсди, както и принцип реално, защото играхме за FA Cup с Шеффилд Уенсди. Абсолютно променен став за Манчестър Сити от до. Уестуд, Бъхстън, Диона, Лис, Маток, Семедо, Магуайер, Махома, Колк, Нюхил и Мей. Сега хубав пас. Брендан Баркър! Баркър! Навас Гонзалес. Тук какъв гол! Какво е това Алберт Рузнак? На дебюта си за Манчестър Сити успява да открие резултат след страхотно центриране с... What the fuck is this? Побеж това, бе! И ей, моля ви са! Оправете ги тия неща! Това си го представих, че се случва наистина. Представете се така да... Остей.
супер тъперати, но няма значение, гол беше много красив, страхотен дрибъл, добро центриране на Хесус Навас и Алберт Рознак се оказа на правилното място, след като много играчи на Манчестър Сити не успяха да се окажат на правилното място. А, Дуспа! Боже, Господи, помогни ми! Това Дуспа ли е, бе? Авер! Гледай! Това е Дуспа. Те се сблъскаха, бе, шибаняк! Тук трябва да се занимавам сега с спасяване на Дуспи. Аре, вели кабайеро! Майка ти мръсна, шибана. Тъп съдия. Айде, айде, няма какво да гледам тъпите реплеи. Шибаняк. Съдята ме мрази. А и като цяло, бих казал официално, че Шефилд Уенсди са най-големите хамали, срещу които съм играл. По-големи хамали дори и от Сток Сити. Честно. Сега пас към Хесус Навас, който мога да върне услугата Фернандо! 2-1. Фернандо, още мисля да имаше толкова гол в реален живот, колкото има в играта тук при мен, защото тук в играта има 2, в реален живот има 1. Айде, духайте! Скапаните шефи от Уенсди. Много ги мразя го този отбор, не знам защо, чисто и просто го мразя. Алберт Руснак изнася шоу заедно с Хесус Навас. Фернандо се включи много добре, но това е защото вкара, иначе като цяло си беше лекенце. Но доволен съм от Настаси, че са ня. Харесаха ми някои играчи, се представиха на ниво. Особено Рузнак. Много съм изненадан от него. Лион иска 21 милиона. Я ви носи 11 милиона, ще се съгласят ли. А, офертата към Интер е приета. 70 хиляди. Important first team player. Squad rotation player ще бъдеш при нас за сега Матео. Еспаньол искат Боята, значи ще искам 1 милион за Боята. Защото, не знам, Боята, ще искам 1 милион за него. Лион също приеха офертата за Лаказет. Там е crucial first team player, при мен най-вероятно ще бъде малко по-малък important first team player, но все пак ще играе доста мачове. Така, Ковачич е първото ново попълнение в тази кариера за мен. Матео Ковачич, наистина, един много така, Атлетико Мадрид са направили оферта 30 милиона. Браво на вас, Атлетико. Така, Брендан Баркър отива под найем в Брентфорд Сити и дано да успее да някакви минутки да натрупа, защото наистина ще ми трябва. О, да! Ето какъв играч ще имаме в състава си за мача срещу Арсенал. Скот Синклер подписа с QPR за 2,5 милиона. Прав му път. Успех му пожелавам на нашето момче. Ето и съставът на Манчестър Сити, Харт, Саня, Компани, Мангала, Клиши, Яйторе, Фернандиньо, Навас, Агуеро, Силва и Александър Лаказет на върха на атаката на резервната скамейка 17 номер Матео Ковачич, също ново попълнение за Арсенал. Интересно само да кажа, че нищо не се опитвам да намекна, просто Арсенал са четвърти във времето класиране. Шезни, Дебюши, Кошелни, Мерт, Сахер, Морал, Фламини, Рамзи, Оксей, Чемрен, Подолски, Озил и Уелбек. Доста силен състав и Арсенал изваждат в този добой. Интересно ми е къде е Санчес, но все пак по-добре ще той да не играе. Александър Лаказет. Лаказет. О, успява да се промуши тук. Лаказет. Лаказет! Дебютен гол за Лаказет! Какъв гол и празнува пред публиката. Възползвах се от това, че... Това е на Legendary, между другото. Възползвах се от това, че Мертезакер е абсолютно голям бавняр. Естествено, ще използвам това. Това е част от футбола. Когато един футболист е по-бавен от другия, доста често се случва така, че се възползват от слабостите на Мертезакер. Някои отбори успяват, някои не успяват. А, стига бе, бате, аре бе, човек, къй бати майката, откъдето бият там я вкарват, бе. Бах ти, вратаря, дето имам, Джо Харт, какво правиш, бе, братле? Края на първото по време, един на един, абсолютно глупашки гол ми вкараха, тъй като отново успях така да се самозабравя, както принцип успявам да правя, и едно на едно. Супер пас, не точно супер пас, но без значение, пас към Агуеро, който... Сега,
Агуеро! Бате, защо я биеш така, бе? Много, в смисъл да, може би най-заслужения резултат в матча бе Хикса. Давид Силва абсолютно не нужен на това крило, бих казал. Ама не мога да разбереш играч ли имам там или не. Просто абсолютно слаб, не знам просто как да го измисля така да играе той в така схема, но не знам, ще го измисля навероятно. Лошо. Така, стигнах до заключението, че един от нападателите ми трябва да се тръгне. Съжаление това, най-вероятно ще бъде Джеко, ще искам 31 милиона за него. Нека видим дали ще приемат Борусия Дортмунд, но чисто и просто един нападател трябва да се тръгне. Напусна ни един Джеко посока Борусия Дортмунд. Тук някакви... Аз също така е Скот Синклер, което е добре. Офертата за 26 милиона е приета от Евертън. 80 хиляди, important first team player, ще бъде squad rotation player 5 години. Да видим Рос Баркли ще подпише ли. Да, новата десятка на Манчестър Сити. Рос Баркли. Така най-накрая вече мисля, че ще мога да направя нещо от сорта на, примерно, Агуеро. Дори Агуеро да е там, няма значение. Тук да играе Баркли, защото мисля, че може да играе. Не, не може, но със сигурност ще бъде по-добре от Давид Силва, защото е доста по-здрав и доста по-бърз. И с това влизане навътре ще мога да се справи. Давид Силва най-накрая ще мога да играе зад нападателя. А ако евентуално до края на сезона Давид Силва не... малко поне не вдигне формата си, мисля, че както вече и на годинки, мисля, че ще дойде времето за нов играч. Но за сега не искам да го продам. Ето как изглежда класирането. За сега изглежда добре. Започвам полека-полека започвам да ставам все по-добър на Legendary. Нормално е, в началото ще бъде малко по-трудно, за което се извинявам, ако евентуално не ви е интересно да гледате как падам от всякакви отбори. Но, какво се прави? Хикс Арсенал, доволно. Не мога да се оплачеме. Добре играхме, гордо, да, това беше най-заслужения резултат, може би. Все още сме с матч по-малко от Челси, което ни предоставя така едно, да го нарека предимство пред тях. То не, не, то си е предимство, де, но все пак зависи как ще изиграем този матч. Трябва да започна да имплементирам, да вкарвам новите играчи в състава. Мисля, че направихме перфектни попълнения. Ако евентуално искате, за сега мисля да най-вероятно, защото не знам, защото в момента оставям с трима добри централни защитници, Настасич, Компани и Мангала. Предложете някой централен защитник, който ще бъде реалистично цел за Манчестър Сити. Не ми казвайте Рамос и тем подобни, Може би някакъв млад защитник, който е добре справящ се в Европа. Фабиан Шар ми се появява така в главата веднага. Джон Стоунс ми се появява в главата, не знам защо, защото е англичанин, може би. Общо, горе-долу е такива неща. Надявам се, че епизодът ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Стане много дълъг епизода, обаче не е пока.